Здравейте, мили приятели, уважаеми телевизионни зрители! Започва Кой е Попо-най? Единственото предаване, което дава трибуна на детската душа. Тук децата казват своите песнички, своите стихчета, разказват за своето семейство и за своето бъдеще като големи хора. А ако и вие искате да участвате в предаването, искам да ви кажа, че днес от 10.30 и 12.30 и утре от 10.30 и 12.30 снимаме отново нови предавания. Кой е Попо-най? Студиото се намира на улица Цар Самуил 32. А пък ако някой не може да дойде, иска да ми напише, да ми изпрати рисунка, адреса е Цар Самуил 32, София. Пак напомням, снимаме днес и утре 10.30 и 12.30 тук в нашото студио. Ако се интересувате, ако забравите случайно, вижте страницата на BTV, вижте билетния център на НДК. Между другото да ви кажа, за участие в предаването няма никакви записвания и конкурси. Всички влизат като публика, кой е дошъл. Важното е да си е взел доброто настроение, защото избираме децата спрямо настроението в момента. А сега... Да започваме ли? Ами да започваме! Да, но искам първо да ти задам един въпрос. Ти обичаш ли приказки? Ами да! А деца, вие обичате ли приказки? Да! Искате ли да ви разкажа една приказка? Да! Добре, елате тук. Ти еди в първа ложа, вие елате тук. Ето, това е нашата сцена. Сядайте долу. Не, седнете долу. Ето тук на тревичката. Само, че се обърнете, за да гледате насам. Ето тук е нашия куклен театър. Енчо, само да повториш, ето тук е нашия куклен театър, близък това морете. Окей. Как ще ти кажеш това? Като наместим децата тогава. Малко лепилци на дупето. И да не стават. Може да си включиш микрофон. Иване, моят микрофон? Да. От близък план пак на Енчо. И така, започваме сега приказката, нещо пак с приказката. Ще поканя моя приятел. Енчо? Да повторя, ето тук. Да, там беше, нали? Да. Чакай малко, само че физически, коя камера да бъде. Момент на четвърта камера, на Жоро. Аз дали да изляза от... Да, служете си камерите по местата. Нали за това спряхме главно? Той нали си има варио, бе? Вие ако нямате варио, той има. Аз дали да изляза от костюма? Миро, ти хващаш ли с деца план? Добре. Къти, може още малко по-напред децата да отидат? Може? Да. Минете маничко напред. Ела, ти като Тук най... са високи камерите. Да. Мини още. Така. Идеално. Ей, така добре. Така е добре. Долкова. Няма ги сложим под купчетата. Така е добре. Ей, така. Хъп. Готово. Ето. Дете не се пита искаш ли. Винаги ще каже не. Айде. Ами, готови сме. Енчо, към камера, към жоката. Казваш и си продължаваме канешката и така нататък. Аз ще кажа кога. Към тях говориш. И към зрителите. Енчо, вече най-добре си клекнал. Защото от тази позиция... Да. Не, те искат да направим както направих прехода и от тук ще кажа. Ето това е нашия куклен театър. Добре. Значи с това действие си клякаш. Да. А чакай, искам само да попитам нещо. На този микрофон или на този да си говоря? На брошката. Кажи му го това на Иван. По време на приказката си на брошката. Да. Добре. Айде. Да. Даже
Дай, само секунда, даже ако искаш, Иване, дай от тук направо, тък му този преход, за да не се мъчи той. Дай от тук направо. Не, аз ще кажа и ще го махна микрофона, за да мога после да си го взема. Добре. Къти за кадъра става да му лезе микрофон. Добре. Готов? Само, че го изключи, като го слагаш. Да. Ай. Ето, това е нашия куклен театър. Деца, сега ще ви разкажа приказката за Маша и Мечока. Обаче няма да мога сам. Имам много добър приятел. Къци! Ела тук, приятелю! Кажи, Янчо. Здравей! Ами, децата много обичат приказки. Дай да им разкажем за Маша и Мечока. Да. Знам, че я знаеш. Чудесно, обаче ти си мечок. Що? Защото си сега си мечка. Я кажи нещо като мечка. И какво да кажа като мечка? Така си малко мече. Аз съм за момиченце. Така си малко мече. Да бъда мече. Абе, ти можеш си Маша. Добре, аз ще съм Маша. Тя па има повече реплики. Той ще играе момиченце. Кой да играе? Ето това момиченце ще играе с Маша. Започваме ли? Добре, да започваме. В началото. Сега. Имало едно време, едно момиченце, което живеело в една такава хубава къщичка. Стара руска къща. Стара руска къща, понеже приказката е руска, къде да живее? Руските приказки се живеят в Между руски къщи. американските къщи вече така ги правят. Ама, както и да е, тук живеела Маша. Аз съм Маша и мога да си ходя така. Хоп, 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 хоп. Опа, тук май не мога да се ходи. Тук няма да ходя, връщаме крака назад. Между другото, мога да играя балет. Ето така. И стъпка напред. И тук няма повече напред. И стъпка назад. Така. Мога да играя дори... мога да играя и рап. Така. Много съм добра на рап, бе. Защо мога всякакви танци, а мога да си ходя така на майтап, на куцук крак. Куцук. Така. Маша имала баба и дядо. Тя живеела със своите баба и дядо. Енчо, бабата и дядо. Аз съм бабата и дядото сега. Ти си баба и дядо. Ето. Ти си бабата и дядото. Бабо, дядо! Обичам ви! Къде изчезнаха баба и дядо, бе? Няма ли ги моите... Ето ги! Обичам ви! Пак изчезнаха, бе. Много изчезват тия моите баба и дядо. Момиченце, бе, на главата ни се качи вече, бе. Добре. Малко по-кротка. Да? Сега, да ти кажа нещо. Кажи. Ние отиваме с дядото до почтата да вземем пенсии. Ура! Ще ми купите ли таблет? Ако дадат социалните помощи, да. Добре, тогава един бомбан, айде. Добре, айде. С една пенсия ще ни стигне, другата пенсия за тока и за парното. Айде, дядка, вървите. А ти? Ще ми купите парно? Ура! Ще взимам парно! Сега, да ти кажа, всичко ще си имаш, ако си послушна. Добре, ще слушам. Сега, чакай аз да кажа, че съм по-авторитетен, нали? Ти, Кажи, момиченце, сега стоиш тук вкъщи. Така? Значи, няма да пускаш никого. Знам. Ако Няма да дойде отварям някой, на чук, вълка, чук, чук. на лисицата, Да. на косото, босото, няма да му отварям. Сега, ако чуеш, нали, аз съм вашата майка. Знам, това е от вълка и Това е седемте пак козлета. вълка, нали? Ако дойде тук ламя, нали, викаш Ако тримата дойде братя ламя, от викам тримата съседната братя къща и с ябълката в главата. няма да излизаш Добре. от къщи. Няма. Тук ще си стоя по цял ден вкъщи. Айде, Ура! покажи ти купя каквото искаш, айде. Искам компютър да ми купиш. Добре. Ура! Ще ми купат с пенсиите си един компютър. То само с едната социална ще стигне за два Добре. таблета. И останала Маша вкъщи, обаче много и се разхождало сама някъде навън. И си каза, я изляза да се разходя малко, да отида и аз да си взема пенсията. Може пък и на мен да ми дадете една пенсия. И тръгнала на разходка в гората. Куцук, хоп. Тук хубаво, че съм играла балет. Та мога да изляза от тази сложна ситуация. Хоп. Така, гъбка. Тя не я познава, може да е отровна. Цветенце. Каква съм балерина, вдигам цветенцата с крака. Тя да си ги хвана с ръчичка. Така. Че хубаво. Някой си е загубил телефончето. Не работи. Пин. Ряпата. Това е ряпата. Бабо, дядо, куче, мишка, идвайте да дърпаме ряпата.
Това не е рябата, бе. Не е рябата, бе. Измаяме, той е Енчо, бре. Това е отново гъбка. Я, някой си е загубил този телефонче. Тук, майче, и аз съм се загубила. Къде ли съм се загубила? Бабо, дядо! Я чака да им звънна по телефона. Тук няма обхват. Тя пък толкова се била загубила вече, че видяла една къща. Я, нашата къща, старата руската къща. Това е нашата къща. Да, обаче това не била вашата къща. Маша, това не е вашата къща. Не е ли нашата къща? В тази къща. Кой живеел деца, знаете ли? Мечока! Точно така. Защото едно време всички къщи са ги строили почти еднакви. Както едно време тук строяха панелните блокове. Тая къща същата като нашата къща. Те всички къщи в Русия явно си поричат. Да, обаче вътре... Маша влязла в къщата на Мечока. Вътре имало много неща. Цедилка. Цедилка, да. Ето ви тенджерка. Ура! Ама ти интересно, сега ще си готвя. Ура! Сега ще си направя едно предаване в кухнята на Маша. Тук е много хубаво. Да не се изгориш. Имам си и ръкавичка. Сега с тая ръкавичка имам си и лъжичка. И сега ще си сготвя. Какво да сготвя, деца? Какво да сготвя? Я да видим какви продукти има тук. Какво има тук? Тук има боровинки. Има, я да видя. Охо, има и мед. Ще сготвя в тази кухня супа от боровинки с мед. Че оригинална супа ще стане. Сега бъркаме. Значи, започваме нашето телевизионно предаване в кухнята на Маша. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! За да направите супа от боровинки с мед, взимате малко супа, малко боровинки и малко мед. Забъркваме 15 минути, чакаме да изстине още 15 минути и още 15 минути да стане готово за ядене. И в този момент лапаме. Че вкусно, бе! Много вкусна супа се получи с боровинки с мед. Сега ще си тия прибори тук, сигурно съм попаднала в къщичката на Снежанка и 7-те джуджета. Сега ще дойдат 7-те джуджета и аз ще се оженя за най-голямото. Ура! Лягаме тук да спим. Обаче никакви джуджета не живеели в тази къща. Тук живеел... Да, Мечока. Живее? Не, бе. Нали разказваме за Маша и Мечока? Какви джуджета? Тук живеел ето този Мечок. Здравей! Опа, таква да се запознаят с някое дете и то бяга от мене. Мисли, че като за мечка... Пока знаеш каква мечка съм. Мога да ходя. Е така. Ходи, баба, мец, всички да събира. Мога и да ходи по-бързо. Ходи, баба, меца, всички да събира. И аз мога да играя рап, мога да играя сумо. Да не сборя сега. Я се прибирам вкъщи. Знаеш какво мога да правя? Можете ли да стоите на глава? Гледай как сте на глава сега. Опа! Опа! Затова ми викат Йошката, защото съм йога. Аз се прибира вкъщи, аз че трябва нещо да хапна, нещо да... Много хубаво мирише. Ой, ми харка в леглота. Я да видя какво става тук. Здравей! Ти сигурно си най-рошовото джудже. А кое е най-голямото от 7-те джуджета? Защото ти си малко да се ожене за тебе. Всички момичета бягат от мене. Що? Защото съм мечка, що? Що бе, много си хубава плюшена мечка. Мекичка и приятна за пипане. Много хубава мечка си. Мога ли да ти се кача на главата? Аз много обичам да стоя вкъщи на главата на баба и на дядо. Ура! Ди, конче, ди, мечо! Ди, конче, ди, мечо! Може там да си живееш, бе. Въобще ли те усещам? Много си лекичка ти. Как се казваш? Аз се казвам... Как се казвам аз? Маша се казвам. Ето, децата ми подказват. Казвам Маша. се Маша. А ти как се казваш? Аз ли? Да. Шаро! Защото съм куче. Добре. Не, бе, И така- казва се Йошката, защото съм йога. Ами, виж какво съм направила тук. Нещо много вкусно в тази тенджерка има. Супа от боровинки с мед.
Много... Много хубаво, бе. Да. Много вкусно, бе. Ето, всичко да си изядеш хубаво, да пораснеш голяма мечка да станеш. Чакай, тук има едно момиченце, дето не го е страх от мен. Да, хъпни си да видиш колко хубаво. Стигайте толкова. Да има повече за мене, нали? И така си заживяли двамата щастливо в къщата. Чакай Мечо малко, и чакай, няма да е Маша. толкова щастливо. Няма Ти ли да какво е си щастливо? мислиш така? Аз си мисля, че щастливо ще си живеем. Не, ти ще готвиш. Ще Добре, чистиш. аз много обичам ще да готвя. переш. Ура! Това ще е много хубаво телевизионно предаване в кухнята на Маша. Аз ще готвя, ще чиста и ще пера. И ще ти мия, тук си се изцапа малко. Тук кожухчето ти трябва малко да отиде на химическо чистене. Така вече. Да. Така вече са заживели щастливо. Да. Тя готвила, чистила, перяла всичко. Ура, ура! А пък Мечо само си лежал така. Обаче И един вирал ден краката. на Маша е станало мъчно, много е станало мъчно за нейната баба и дядо и казала: Мечо, имам една Ето молба. да се почерпиш. Мечо, имам една молба. Искам да отида да видя баба и дядо. Много ми е мъчно за тях. Чакай, бе, имаме гости, тук дошло едно момиченце. Ела тук, почерпи се, пини си. Какво се притесняваш? Мечо, Бъркай в носата. айде да не се разсейваме. Искам да отида при баба и дядо, защото... Не. Моля ти се, само за малко. Не. Ще отида? Оговорихме се, тук ще живеем щастливо двамата и никъде няма Добре, хора. ама аз искам да си отида, бе. Ще плача тогава. Добре. Няма да плач. Сетих се. Какво? Нали се оговорихме ти да стоиш тук? Да. Бяш отида да ги видим, бе. добре. И тогава на Маша е дошъл много хитър план в главата. Да направи корабийки, които да изпрати на баба и дядо, а тя самата да се скрие между корабийките, нали? Добре. Какво каза, че не чух? Нищо. Аз тук си говоря сама. И аз се обърни с гръб. Добре, Не искам да гледаш. Тук съм направила една кошница с корабийки. Я да видя. Ето, виж, това е кошница с корабийки. Обърни се с гръб. Няма да гледаш. Като съм с гръб, как ще ги виждам? Обърни се, няма да гледаш. Сега, аз ще стоя тук. Нещо. Така скрих ли са, деца? Я да видя. Не се обръщай. Чакай да се скрия. А така скрита ли съм? И тогава Маша измислила да влезе вътре, защото кошничката била много малка, а да се скрие под нея. Тогава, виж сега, Мечо, обърни се. Стягаме. Не се. Стой. Кошницата ти е на гърба. Така ли? Така, тази кошница ти е на гърба, отиваш и я носиш на баба и дядо. Пък аз ще се скрия под нея и той няма да ме види. Обаче няма да се обръщаш назад, защото ще те следя с скрита камера. Добре, моля се, Разбрахме ли свъртя се? настрани. Може, но няма да се обръщаш назад и няма да едеш от корабийки. Благодаря ти, че ме почерпи. Давай. Иначе ви бяха заети ръцете, нямаше как да пина. Я дай още една глътчица, че тръгвам. Още една глътка. Благодаря. Добре. Чакай, че се разхвърчаха корабийките да скажа. Задавих се, Не бе. се обръщай назад. Добре, няма Не да се обръщай и не гледай. Не се обръщай и не тръгваме. гледай. Ходи. Опа, къде ходи? Ходи до пропаст. Сега как да... Оп! Пропадна ми единия крак, ми пропадна. Оп! Кошницата. Къде ми е кошница? Те остана от другия край на пропаста. Сега трябва да се връщам. Още се връщам, бе. Аз си принеса и така. Оп. Айде, Така. готово. Не се обръщай назад. Не се обръщай. Виждам те. И много тежка тая кошница. Абе, та откъде ме гледа, бе? Отдалече. Качила съм се на едно дърво. И оттам те следя с скрита камера. Не се обръщай, не яш от корабийките. Добре, опа! Чакай да не ги изтърва аз, че малко остана то. Къде бе та къща на тия баба и дядо? Чакай сега да им тук да се ориентирам. Казва да мина през. Мечока стигнал до къщата на бабата и дядото. Значи след разваления телефон... Ето я къщата. И тук пак пропаст. Чакай сега ще си подложа така. Кошницата. Късамомена. И ще си вида и така. Опа. Чук. Кой чука? Кой си? Аз съм на Маша един приятел. Тук Кажи парола. доставка. Парола. Мичо. Здрасти, бе. Здравейте.
Много сте хубави вие двамата, бе. Ма какво? Чакай аз да взема пушката. Чакай аз да взема пушката и да кажа на тази мечка, дето ще ме бие по сламената шапка. Пушки, гледай какво тук съм донесъл. Корабийки. Много вкусни корабийки. Шапка за дядото. Много хубава, дай тази шапка, дай тази шапка. Ето е, дяда, Много подарък. голяма шапка. И хоп, в този момент изкочила Маша. Ей, бабо, дядо, здравейте! Това е моят приятел Мечо и той ви донесе корабийки. Мечо, аз не ти казах, защото ти нямаше да ме пуснеш, но дойдох с корабийките, защото исках много да видя моите баба и дядо. Виж кога моето момче. Момче си, нали? Не си момиче, Мечка. Момче за Защото говориш малко като момиче и зато и не те усети. Мечо, искаш ли да идеш корабийки да те почерпим един стар руски чай? Искам, Много стари, много руски. Сядай тук, сядай. И всички седнали и извадили един голям самовар с стар руски чай и се почерпили с хубав чай. Една гъбка тук от мен. Така. Ама от това ще стане чудесно предаване. Можем да си остане Мечо да си живее при нас и ще се казва предаването Мечката на Маша. И какво ще прави? Ти ще говориш като мечка и ще смяташ и ще събираш цифри и ще умножаваш и ще делиш и ще стане нещо като цирк. Много хубаво. А можем и да направим такова предаване за артистични животни. Да, всякакви артистични животни да изпълняват стихчета и песнички. Ще е много хубаво предаване. И Маша и Мечока направили предаване за артистични животни. Много по-интересно и по-хубаво от предаването за артистични хора. Кой е по-най? Не е верно, тук вече. Чакай. Поклон накрая? Поклон. Накрая те се покланят на публиката. Благодаря. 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 Ало, Битюле. Да, аз съм продуцента на предаването. Сега идвам. До 15 минути съм в BTV да се разберем за условията. Тръгна. Харесаха ни. Отивам. Хареса ли ви приказката, деца? Добре, ще се радвам и тези деца, които са ни гледали по телевизията, да са ни харесали приказката. Така може да си играете вкъщи колкото си искате. Добре, сега Румба спираме, връщаме камерите и пак почвате от Енчо. Дай, сложете сценичката. Вие можете така вкъщи да си играете. Вие имате си куклички, предполагам.